Що е то фъншуй? Част 2. Ако искате, може да изгледате първата. Ако сте я гледали, останете за принципите днес. Избягвайте остри ъгли. Изберете мебели с кръгли или заоблени форми, за да избегнете остри ъгли, които могат да предизвикат отрицателна енергия. Използване на огледала. Огледалата могат да увеличат потока на енергията. Поставете ги така, че да отразяват светлината и положителната енергия в стаята, но избягвайте да ги насочвате директно към входната врата. Що се отнася до входната врата, уверете се, че входната врата е чиста и добре поддържана, тъй като тя е устата на чи. Може да добавите растения или украшения около вратата, за да я направите малко по-приветлива. Спалнята. Поставете леглото така, че да е с добра видимост към вратата, но не директно в една линия с нея. Изберете успокояващи цветове и избягвайте натоварените картини или предмети. И цветовата палитра. Изберете цветове, които отразяват желаната атмосфера, например зелено за свежест, синьо за спокойствие и червено за енергия. Това бяха всички основни принципи на фъншуй. Оставете ми коментар, бихте ли се съобразили с всички тях или бихте използвали само някой?